съм Виктория, много ми е приятно, че съм тук сред вас и ще се радвам да си комуникираме взаимно, както и Геновева каза в началото, ако имате някакви въпроси. Телевизия. В залата Should I stay or walk away? No, it's a trap. Don't go back. I want my tears, want my pain. На 11 години реших да се запиша на урок по пеене. И така започнах да се занимавам с музика, но най-основната причина беше Хана Монтана. Много бях голям фен на Хана Монтана, исках да изживея нейната детска мечта и да се занимавам с музика, да взимам малко и от двата свята. Защото да правиш нещо, което обичаш и да бъдеш оценен от хората е много Can't tell her from skin. Drew a smile on the outside, let nobody in. They can't tell it's paper thin. And her feelings catch each other. They climb her brick by brick. Her mind distorts a mirror like a puppet on a string. They're tugging at her tear ducts. So she throws